Искам да ви кажа за моето пътуване до Тихия океан миналата година. I was invited for the third time to speak across the east coast of Australia. Бях поканен за трети път да говоря на източното крайбрежие на Австралия. And we went to Australia, Отидохме в Австралия, but after we made our plans to go there, но след като направихме плана си да I отидем was там, invited to New Zealand, бях поканен в Нова Зеландия, Fiji, в Фиджи, Samoa, Самоа. and I thought that was enough. I was going to be tired with that. И аз си мислех, че това ми стига. Достатъчно ми е, за да се почувствам изморен. But when I went to the general conference, Но когато отидох в генералната that's конференция, in the session in San Antonio, Texas, това е по време на сесията в Сан Антонио, Тексас, there's 70,000 people. 70 000 души. And I sat down there, И аз стоях там, and the man behind me tapped me on the shoulder. и човекът зад мен ме потупа по рамото He said, I'm from Papua New Guinea. и ми каза, Papua New Guinea. Папуа Нова Гвинея, And he pulled out an envelope and gave it to me. и ми извади един плик и ми го подаде. He said, I brought it for you. И ми каза, донесох го за теб. I said, how did you find me? Откъде ме намери? I prayed, Молих се. Lord, there's 70,000 people here. Господи, има 70 000 души тук. If you want me to find David Gates, Ако искаш от мен да намеря Дейвид Гейтс, please help me to find him. моля те, помогни ми да го намеря. And then you came in След това той and you sat влязъл there next to me. и седнал до мен. The letter was inviting me to go speak in Papua New Guinea. Писмото беше молба да отида и да говоря в Папуа Нова Гвинея. I did not want to add another country to my speaking appointment to it. Не исках да си прибавям още една страна в вече оговорените страни. I already had 4 countries. Имах вече 4. I was not very happy to add a 5th country. Не бях много щастлив от това да си прибавя пета. But it was very clear God had arranged the appointment. Но беше много ясно, че Бог е организирал тази среща. So I accepted. Така че я приех. It was quite expensive to change my tickets. Беше доста скъпо да си сменя билетите And my wife was with me, и съпругата ми беше с so we мен. had to change 2 tickets. Така че трябваше да сменим 2 билета. But the Lord directs things, and so we accepted. Но Бог уреди нещата и ние приехме. When I went to, after I finished with Australia, Когато свърших с Австралия, we went to New Zealand. отидохме до Нова Зеландия. That's where our television network is. Там е и нашата телевизия. We have a television network that broadcasts television in every city of New Zealand. Имаме телевизионна мрежа, която излъчва до всеки град в Нова Зеландия. It's very, very nice network. Много хубава мрежа. And then we went to Samoa. След това отидохме в Самоа. When I got to Samoa, Когато отидохме там, I realized all the men wear skirts. видях, че всички мъже носят пули. They call it a Zulu. Казват ги Зулу. Zulu. Зулю. And so I decided I need to put one on too. Така че и аз реших да пробвам една. So on Sabbath morning, Така че събота сутрин I came in with a skirt. дойдох с пула. From here up, everything is the same with a suit and a tie and everything. От кръста нагоре всичко е както сега с костюм, And from my вратовръзка. waist down, it was Обаче a от skirt. кръста надолу пула. It was kind of weird, strange for me. Беше наистина странно за мен. But nobody noticed Но никой не обърна внимание. until the end of the day. До края на деня. They said, oh look, Pastor David has a Zulu on. И каза, о, вижте, пастор Гейтс има облечено зулу. I said, I've had it on all day. И аз казах, откъде разбраха те? They said, we never noticed because we're so used to it. Никога не забелязваме, защото винаги сме свикнали с това. And all the years that we have been here, none of our guest speakers have ever worn a Zulu. Но през годините никой от нашите гостговорители не е обличал зулу. And I wore it again when I went to Samoa. И когато отидох в Самоа, Now in Samoa, something very interesting. там имаше нещо много интересно. On Sunday, we flew from Fiji to Samoa. В неделя летяхме от Фиджи до Самоа. And then we prepared the camp. След това приготвихме лагера.
And then some people from Samoa, from the other, Samoa is divided into two parts. Самоа е разделена на две части. The US islands Островите към Съединените щати and the Samoan islands. и островите на Самоа. They're all Samoan, they speak the same language. В цяла Самоа се говори на един и същ език. But half of the islands belong to the US. Но половината от островите принадлежат на Съединените щати. And so И така, we began a program on Sunday, започнахме програмата в неделя, all week long. през цялата седмица. It was very nice. Беше много хубаво. And then some people from the US Samoa came over to see me. They flew И след across. това от американската част на Самоа дойдоха хора при нас. And they came on Sabbath. Дойдоха по време на съботата. And I was talking to them, Аз разговарях с тях and they said they had to do some work. и им казах, трябва да свършим една работа. They said, no, it's only Friday. Още е петък. I said, it's Sabbath. Събота е. No, but on the US islands, it's only Friday. Ама в американската част вече на островите е петък. Още петък. What I found out was there's a date line Това, което аз открих, имаше една линия така с that goes from the датите, North Pole to the South Pole. която се движеше от северния до южния полюс. And it divides the days. Тя разделяше дните, датите. So the date line came down, went around all the Samoan islands and then continued south. Така че тя минаваше отгоре, покрай островите и надолу. So for 100 years, all of the islands have been on the same day. 100 години всеки ден е един и същ на целите острови. But recently, 2 years ago, Но преди 2 години, наскоро, the independent Samoan islands decided to change days. независимите острови на Самоа решили да променят датите. They no longer wanted to be on the US time, they wanted to be on Australian time. Не искали вече да бъдат по американско време, искали да бъдат на австралийско време. So that line, instead of going around the islands, went down to the middle. Така че вместо да заобикаля островите, линията вървяла направо надолу. Well, this created a strange situation. И това създаваше една странна ситуация. Because Sunday today is no longer Sabbath, it's Sunday. Защото в неделя вече не е неделя, през събота вече не е събота, ми е неделя. This caused a problem for the church И members. това причинява проблеми на църковните членове. Do we still worship on the same seventh day we have always worshipped? Наистина ли се покланяме в същия седми ден, в който винаги сме се покланяли? But that means we would worship on Sunday. Това означава, че се покланяме в неделя. But we would be on the same day with our family and friends on the other island. Но на другата част на островите ще бъдем другия ден на поклонение. Or do I worship on the Saturday, Или пък в събота се покланяме, which is Friday on the other island? което е пък петък на другия остров. You can see the problem it would create. Виждате проблема, който се създава. The official Seventh-day Adventist Church Официалната църква на адвентистите от седмия ден decided to worship on the same day, е решила да се покланя на същия ден. not to change anything. Да не променя нищо. So on Sunday morning, Така че неделя сутринта, when all the evangelicals go to church, когато всички евангелисти отиват на when all the църква Catholics go to church, и всички католици отиват на църква all the Adventists are going to church too. и всички адвентисти отиват на църква. This is very strange. Много е странно. About half of the church members did not agree. Половината от църковното членство не са съгласни. So they decided that they would separate Решили да се отделят and they would worship on the official seventh day, и се покланят на официалния седми ден, even though it would create a problem with the neighboring islands. дори това да създава проблеми с съседния остров. So half of the church worships on the seventh day and half of the church worships on the first day. Така че едната част от църквата се покланя в седмия ден, а другата в първия ден. Very interesting. Много интересно. Some of the people said, Uncle David, you have to say something about this. Някои хора казаха, Чичо Дейвид, ти трябва да кажеш нещо по този въпрос. Well, I found out Ellen G. White in her time visited the island of Tonga. Аз открих, че Елена Вайт по нейното време посетила островите Танго And they had the same problem. и тя имала там същия проблем. She didn't say anything. Не казала нищо дума. She said, leave it alone.
Казал ги, оставете ги на мира, сами. It's a matter of our personal conscience. Това е въпрос на лична съвест. Where people put the line is very artificial. Когато хората поставят тази линия, това е много изкуствено. So David Gates, Uncle David didn't say anything either. Така че и Чичо Дейвид не каза нищо. But at least I was exposed to something very interesting. Но поне станах свидетел на нещо много интересно. I've never seen that before. Никога не съм виждал Then we went to подобно Papua нещо. New Guinea. После отидохме в Папуа Нова Гвинея. In Papua New Guinea, we got to the airport, Там слязохме на my летището. wife and I. Съпругата ми и аз. They received us and took us to the other side of the airport to catch a domestic flight. Посрещнаха ни и отидохме в другата част на летището, където имаше частен полет. We were 2.5 hours ahead of time. Бяхме 2 часа и половина напред с времето. I thought that was plenty of time. Мислех, че това е много време. They said, I'm sorry, the flight is closed. Те казаха, съжаляваме, полета вече е приключил да приема But гости. it's still 2.5 hours before the flight. Ама има още 2 часа и половина до полета. Oh yes, we closed the flight 3 hours before. Да, затворихме полета 3 часа по-рано. I said, now what do we do? А сега какво да правим? Oh, don't worry. Не се притеснявайте. We'll get you on the plane. Ще ви качим на самолета. Fortunately, I'm used to South America, Това е, за щастие, хубаво, че бяхме в Южна Америка. so I didn't worry too much. Така че не се тревожих много. We waited there for 2 hours. Чакахме 2 часа. We waited for 2 hours and 15 minutes. Чакахме 2 часа и 15 минути. And then I started getting worried. И след това започнах да се тревожа. The flight leaves in 15 minutes. Полетът тръгва след 15 минути. Oh, don't worry, Uncle David, we'll get you on the flight. О, не се притеснявай, Чичо Дейвид, ще ви качим на полета. Okay. Добре. So we waited a few more minutes. Чакахме още няколко минути. And then they called us over. След това ни извикаха. We can get you on the flight. Можем да ви качим. Where are your bags? Давайте, къде са ви чантите? And they checked us in. И провериха ги. We went to security. Отидохме до... Как точно е това? Чекинг... на чекинг бюро, на чекинга. We went to the security of the airport and we waited for our flight. Отидохме там и чакахме полета си. Another 45 minutes. Още 45 минути. Finally, we got on the flight. Накрая се качихме. And they took us way up into the mountains. И поехме нагоре към планината. And we landed. Приземихме се. They had a big sign. Welcome, Pastor David Lee Gates. Имаше голяма табела, на която пише "Добре дошъл, пастор Дейвид Ел Гейтс". And they said, welcome, Sister Rebecca Sue Gates. Добре дошла, сестра Ребека Гейтс. Сю Гейтс. And then we got there and they hung all these things around our neck. И след това окачиха на врата и всички онези неща. I thought we had arrived. Мислех, че сме пристигнали. Oh no, they said. We still have 4 hours driving to do. О, не, имаме още 4 часа. We're going to go to the market to buy food. Трябва да отидем до пазара да си купим храна. So we went to the market. Така че отидохме на It was like пазара. Bolivia, an open market. Беше открит пазар като в Боливия. Everybody had little tables and all their food. Всички имаха малки маси с всякаква храна. And so we waited for them to buy the food. Така чакахме да ни купят храна. No, да they купят. said, you have to choose your food. А, не, вие трябва да си изберете храната. Oh no, we'll eat whatever you prepare. Не, ще ядем каквото приготвите. No, you have to choose your food. Не, вие трябва да си изберете We храната. don't know what you eat. Не знаем какво едете. Well, any vegetables, any fruits, it's okay. Каквито и да са, зеленчуци стават. No, you have to choose. Не, вие трябва да изберете. Oh, okay. Добре. We like this. We like that. Това ми харесва, We like that. това. So they bought a little bit. И така купиха малко. Finally, they had plenty of vegetables Накрая имаха много зеленчуци and some fruits. и малко плодове. And oh, it was so interesting. Everybody in the market, you'd think that they'd never seen a white person before. Бяхме много интересни на пазара, защото никой не беше виждал до този момент бял човек. There was a big crowd of little children and other adults following us around everywhere. Имаше голяма тълпа от малки деца и от големи около нас. And so we enjoyed very much socializing with everybody. Много ни хареса да общуваме с всички. Now, my brother and sister-in-law had worked for 6 years in Papua New Guinea. Снаха ми и зет ми бяха работили 6 years.
6 години в Папуа Нова Гвинея. My brother-in-law is a pilot. Моят зет е пилот And they said it's very dangerous in Papua New Guinea. и той ми беше казал, че е много опасно в Папуа Нова Гвинея. If you run over a pig, Ако блъснете прасе, if you're driving your car and a pig runs out in front of you, докато карате и прасе излезе срещу вас, they immediately make you pay for the pig right there. веднага на самото место происшествие искат да платите за прасето. If you don't pay, they might kill you. Ако не платите, могат да ви убият. Now, if you run over a person Ако сгазите обаче човек, ако налетите на човек and you kill them, и го убиете, they will kill you. те ще ви убият. But if you get away, Но ако избягате, not to worry. няма от какво да се тревожите. The next foreigner that comes, they kill the next foreigner. Следващото нещо, което ще направят, да убият следващия чужденец. Somebody always dies. Някой винаги умира. So they said, drive very carefully. Така че те винаги казват, карай много внимателно. So we got into the car, И така, ние влязохме в колата and the driver drove as fast as he could. и шофьорът караше колкото може по-бързо. There were pigs and children and chickens flying everywhere. Имаше прасета и деца и пилета, които летяха на всички посоки. I was afraid they would kill somebody. Страхувах се, че ще убие някой. So I just closed my eyes. And we drove for 4 hours. Затворих си очите и той 4 часа така летеше. We finally arrived. Накрая пристигнахме. It was too late to speak that night. Беше твърде късно за да говоря същата вечер. I was really glad because I was really tired. Много бях радостен, че въобще пристигнахме тази вечер. I was also hungry. Бях освен това и гладен. Nobody asked us if we were hungry. Никой не ни питаше дали бяхме гладни. We traveled all day long Пътувахме цял ден and nobody offered us any food. и никой не ни предложи никаква храна. And then they took us to a house and they said, you're going to sleep here. След това ни заведоха в една къща и ни казаха, ще спите тук. And they shut the door Затворих вратата and we were in the dark. There was no light. и беше съвсем тъмно, нямаше светлина. Nobody thought about light. Никой не беше помислил за светлината. So fortunately we had our phones and we could turn on the lights. За щастие имахме телефони можехме да пуснем светлина. I said, this is very strange. Казах си, това е много странно, Because normally защото обикновено you can they think about light and food when they invite a guest speaker. когато канят гост-говорител, мислят винаги за светлината и за храната. They came back later, about an hour later. Дойдоха по-късно, обаче 1 час по-късно. Oh, we didn't even think, are you hungry? Даже не помислихме, гладни ли сте? Oh, you don't have light. Нямате светлина. Let us turn on the generator for you. Нека да включим генератора. So they turned on the generator. Включиха го. And I was glad I could charge my phones again. Радвах се, че можех да заредя отново телефона си. And they said, let us fix your food. И казаха, нека да приготвим храната ви. But they didn't know how to fix our food. They were very uncomfortable. Но чувстваха се много неудобно да приготвят. Oh, don't worry, we'll fix our own food. Ние се чувствахме, но те казаха, не, те се чувстваха и аз им казах, не се притеснявайте, ние сами ще се приготвим. Oh, we're so glad you know how to fix your own food. Добре, толкова се радваме, че сами ще си приготвите храната. Because we don't know how to fix the vegetables the way you like to eat them. Защото ние не знаем как да ви приготвим зеленчуците по начина, по който вие ги ядете. We said, we don't mind. Any way you fix them, we'll eat them. Ние им казахме, няма значение както и да ги приготвите, ще ги изядем. But we ended up doing all the meals. Обаче в край на краищата приключих всичко, като ние си приготвяхме The next храната. morning, 6 o'clock, Следващата сутрин в 6 часа, an hour and a half sermon. час и половина проповед. And then there was marching through town. След това те маршируваха през града. About 500 young people, Adventists, marching through town. 500 младежи, адвентисти, маршируваха през града. And they said, you have to march too. И ми казаха, и ти трябва да маршируваш. So we went up front. Така че излязохме напред. And I told my wife, who would have imagined we would be marching through town with all the... И казах на съпругата си, кой би си представил, че ще маршируваме през града? And then in the evening, След това вечерта, time to preach again. време отново за проповед. So I began to speak. И така започнах да говоря. It was very cold. Бяха много студени. I had
It was, very cold, беше много up in студено. the mountains. Планината. I had 2 jackets and a sweater, Имах 2 якета и пуловер and I had a thing around my neck. и нещо умотано около врата. It started to rain, Започна да вали. and there was 400 people standing outside. Имаше 400 души срещу нас. I said, "It's raining. Казах си, вали, Should I stop?" да спра ли? No. Не. In Papua New Guinea, rain doesn't mean anything. Папуа Нова Гвинея дъжда не означава нищо. It's the sun or the rain, it doesn't matter. Слънце или дъжд няма значение. But I said, but there's 400 people standing outside. Но аз им казах, има 400 човека тук, стоят навън. Just keep preaching. Просто продължавай да говориш. So I preached for an hour and a half, Така че проповядвах час и половина and nobody left. и никой не си тръгна. They just stood in the rain. Просто стояха там на дъжда. I said, but there's a big Seventh-day Adventist church over there. Казах, ама там има голяма адвентна църква. Ей там. They said, but if we go in the church, then the neighbors won't hear. Да, обаче, ако влезем в църквата, тогава съседите няма да чуят. We want the neighbors to hear. Искаме съседите да чуят. So if we preach outside, all the neighbors will come out and listen. Така че, ако ние проповядахме отвън, всички съседи щяха да дойдат и да слушат. Did you know that it rained every night? Знаете ли, че там валя всяка нощ? Nobody went away. Никой не искаше да си тръгва. They all stood in the rain and listened for an hour and a half. Всички стояха там на дъжда и слушаха час и половина. I have never been to a culture like that. Никога не съм бил в култура като тази. What would you do here in Bulgaria? Какво ние бихме направили тук в България? We would run for cover? Ще тичаме някъде на закрито, If you didn't have an umbrella. ако нямаме чадър. They did not have umbrellas. Те нямаха чадъри. Maybe 1 or 2 and 400 people. Може би 1-2 на 400 човека. Some had a little plastic piece of bag on their head. Някои имаха малки нейлонови турбички на главата. Some had a little plastic bag on their shoulders. Някои малки пластмасови турбички на раменете. But I looked out and there was 400 people just standing there. Аз гледах пред себе си, имаше 400 човека. We fell in love with those people. They were so nice. Влюбихме се в тези хора, бяха толкова чудесни. When we finished, Когато свършихме, they started giving us gifts. започнаха да ни дават подаръци. 2 hours. 2 часа. A long line of people giving us things. Дълга редица от хора, която всеки ни даваше нещо. We didn't know what to do with all of it. Не знаехме какво да правим с всичко това. We had to ask them to make a big package and send it to the US separately. Трябваше да ги помолим да направят голям пакет и да ни го пратят отделно до щатите. One man went to his house and he got a big painting made out of natural shells. Един човек дойде и ни даде една голяма картина, изработена от миди, естествени миди. And he brought us his painting. И я донесе. It said it had been in his family for over 100 years. Could you just The repeat? painting had been in his family for over 100 years. Тази картина е била в семейството му повече от 400. For over 100. Повече от 100 години. And he wanted us to have it. И искаше ние да притежаваме. We couldn't say no. Не можехме да кажем не. After they were finished, След като приключихме, they said, "You are the first white man that has ever come to this town." те казаха, ти си първия бял човек, който някога е идвал в този град. Why? Защо? Hundreds of years, Australians ruled Papua New Guinea. Има стотици години австралийци са притежавали Папуа Нова Why are we Гвинея. the first white people? Защо ние да сме първите бели хора? Because it's too dangerous. Защото е твърде опасно. We are the most violent tribe. Ние сме най-жестокото племе. They kill people real fast. Те убиват хората бързо. Before fast, what do you say? Real fast. They kill them for any reason. Наистина бързо, без никаква причина. On Sabbath we had a baptism. В събота имахме кръщение. 5 pastors. 5 пастора They invited me to join them, поканиха ме да се присъединя към тях. and we baptized И кръщавахме about 10 people apiece. 10 човека, всеки. And then the custom there is to line up, and everybody has to greet the new baptismal След candidate. това обичаят изисква всеки да поздрави новокръстените. I was barefoot, Аз бях бос. and it was very rocky. Беше много скалисто мястото. So I started shaking their hands, but I was very careful how I walked.
Започнах да поздравявам хората, но много внимавах къде вървя. But I shook hands and shook hands and shook hands and shook hands. Но аз стисках ръце и се ръкостисках и ръкостисках. I couldn't imagine we baptized so many people. Не може да си представя, че сме кръстили толкова много хора. Finally they told me, Pastor David, you can stop shaking hands. Накрая ми казаха, пастор Дейвид, може да спреш да се здрависваш. The whole entire village got in line because they wanted to shake my hand. Цялото село идваше при мен, защото всички искаха да се здрависат с мен. So we learned a lot from those simple, humble people. Научихме много от тези простички, семпли хора. All over the world, По целия свят. people are waiting for somebody to come. Хората чакат някой да дойде при тях. Anybody. Който и да е. They'll stand in the rain, Те стоят на дъжда, but they're waiting for somebody to come. но чакат някой да дойде. A friend of mine used to work in India Един мой приятел работеше в Индия with Mother Teresa. с майка Тереза. Тереза? Майка Тереза. You know who she is. Знаете коя тя? He was a Seventh-day Adventist and she did not know it. Той беше адвентист от седмия ден. She didn't know. А тя не знаеше. 4 years he worked with Mother Teresa. 4 години тя всъщност била жена. Тя е работила с майка Тереза. And one day Mother Teresa found out he was an Adventist. Един ден майка Тереза открива, че тя е адвентистка. So she came to him with a complaint. Така че отишла при нея с оплакване. I did not know you were an Adventist. Не знаех, че си адвентистка. Yes. Да. Why didn't you tell me? Защо не ми каза? Why? Защо? Because she said, Защото каза my тя, entire ministry цялото ми служение is based on Ellen White, се основава на Елена Вайт. the ministry of healing. На книгата Служба за здравето, на изцелението. Да, може и така. Постъпките на великия лекар или Път към здравето сега, най-новото. And she said, I believe in the ministry of healing. Аз вярвам в службата на изцелението. I believe in Ellen White. Вярвам на Елена Вайт. And so my question to you is, И така въпросът ми към теб е, what is wrong with you Adventists какво не е наред с вас, адвентистите? that many of you do not believe? Че много от вас не вярвате. Interesting, huh? Интересно, нали? We can learn a lot from our other brethren from other churches. Можем да научим много от нашите брати и сестри от другите църкви. Sometimes our own brethren have less faith than other people. Понякога някоя от друга църква има повече вяра от нас. There's some very special people that God has in other churches. Има много специални хора, които Бог има в другите църкви. Even though we have been blessed with great light, Дори да сме благословени с голяма светлина, sometimes we do not live it. понякога ние живеем. So God is wanting us И така, to Бог be an example. иска ние да сме пример. God is wanting us Иска предупреждаване. to share this beautiful truth with other people. Да споделяме тези красиви истини с другите хора. All of heaven is anxious Всички адвентисти нямат търпение to carry this message to all the world. да занесат тази вест. All Adventists. All of heaven. Цялото небе е нетърпеливо да занесе вестта до всеки човек. But we have to make the decision. Ние трябва да вземем решение. If we make the decision, Ако вземем решение, then God will do His part. тогава Бог ще направи своята част. But sometimes we don't make decisions. We just stay where we are and we just sleep. Но понякога ние не вземаме това решение. Просто стоим Even if спим. God calls you to stay where you are, Дори ако Бог ви каже да останете там, където сте, you need to be very active. трябва да бъдете много активни. You need to share your faith Трябва да споделяте вярата си, because others are looking for answers. защото другите търсят отговори. Literature, books, Литература, книги, everything you can do to share. всичко, което може да споделите с тях. The health work is extremely important. Здравното дело е изключително важно. There's no place in the world that can resist health work. Няма нито едно място на света, което да откаже здравна работа. If you start with health work, all the doors were open. Ако започнете с здравна работа, всяка врата ще бъде отворена. There was a village in Guyana Имаше едно село в Гаяна, about 100 years ago. около 100 години. It was founded Преди 100 години
in a different location, било открито в едно друго място, specifically to avoid Seventh-day Adventists. специално място, където избягвали адвентисти от седмия ден. 100 years ago, many Adventist missionaries were traveling in that area of Guyana. Преди около 100 години много адвентисти мисионери са ходили в тази област на And they Гаяна. wanted nothing to do with Adventists. И хората не искали да имат нищо общо с адвентистите. So they started a new village. Така че основали ново село. The village name is Philippi. Името на селото е Филипай. And when I started working in Guyana, Когато започнах да работя там, I was told, don't fly your airplane to Philippi. беше ми казано, не лети със самолета си до Филипай. They will not be very happy with you. Няма да ти се зарадват много. They do not want Seventh-day Adventists in their village. Не искат селото адвентисти. One time they went with the choir just to sing there. Един път отишли само с хор, за да пеят там. The Adventist church sent their choir. Адвентната църква изпратила своя хор. And they threw rocks at them and said, get away from our village. И ги замерили с камъни и им казали, махайте се от селото ни. So they said, Uncle David, don't go to Philippi. Така че ми казаха, че Дейвид не ходи в Филипай. Okay, Добре, I stayed away. стоях на страна. About a year after I started flying, Но около година след като започнах да летя, I got a phone call. A radio call. Ми се обадиха от радиото. Please, Captain Gates, they need you to pick up a patient at Philippi. Молите, капитан Гейтс, трябва да откараш един пациент до Филипай. I thought they did not want me to come. I thought that they did not want me to come. Мислех, че те не искат да отивам там, But I will come. но аз ще отида. So I went to Philippi. И така отидох до I Филипай. landed the airplane. Приземих самолета. The runway had high grass on it. Имаше висока трева там. I couldn't see where the wheels were rolling. Не можех да видя на къде вървят колелцата. I was hoping there was no logs or ditches in the runway. Надявах се, че няма такива греди и ями, дупки. But there wasn't. It landed okay. Но се приземих добре. As I was landing, И докато се приземявах, I looked off to the side of the runway, погледнах отстрани на пътя. and there was a bunch of men there. A bunch of Men. men? What is men? Women and men. Women. Men. Men, окей. И аз видях там една дозина мъже. They were отстрани. very angry. Бяха много ядосани. They were looking at me with their arms crossed. Гледаха ме ето така с кръстени ръце. I knew they did not want me to come. Знаех, че те не искаха да I идвам. was hoping they wouldn't throw rocks at my airplane. И бяха готови да хвърлят камъни по самолета. After I stopped the engine, След като спрях машината, they brought this lady in a hammock. те внесоха тази жена в един хамак. They said she had gotten malaria Казаха, разболява се от малария and she had waited too long и е чакал твърде дълго and she was almost dead. и е почти мъртва. So they had called the airplane for me to take her to the hospital. Така че извикаха самолета, за да я закарам до болницата. So they put her in the airplane. Сложиха я в самолета. I noticed she had 5 children. Знаех, че тя има 5 деца. They all kissed their mother goodbye. Всички целунаха майка си за довиждане. I always take a picture of my patients. Аз винаги снимам своите пациенти. And then we left. И след това напуснахме. I left her at the hospital. Отидохме в болницата, оставих я в болницата. A few days later I asked the doctor, how is the patient from Philippi? Колко дни попитах доктора, как е пациентката от Филипай. She didn't make it, she died. Той каза, че е починала. It was too late. Беше било твърде късно. What are you going to do with the body? Какво да правя с тялото? Oh, we're just going to bury it here by the hospital. Ами може тук да я погребете край болницата. But she has 5 children. Но тя има 5 деца. Wouldn't it be better to send the body back to Philippi? Няма ли да бъде по-добре да изпратим тялото обратно до Филипай? Oh, Brother Gates. О, брат It would take Гейтс. us 4 days in a canoe to go upriver to Philippi. Ще ти отнеме 4 дни да отидеш с кану по реката до Филипай. You know what happens to a body out in the sun. Знаеш какво се случва с едно тяло под слънцето? The body would deteriorate similar to Lazarus. Тялото ще се разложи подобно на това на Лазар. So I offered to fly the body back. Така предложих тогава да закарам тялото обратно с самолета си. So they called ahead to Philippi to make a box, Така че обадиха се в Филипай да направят една кутия and they took the body which was wrapped in a sheet, и увиха тялото, and they put her body in the airplane, поставиха го в самолета and I flew back to Philippi. и аз летях обратно за Филипай. When I got to Philippi, Когато стигнах там,
The angry men were not there anymore. Ядосаните мъже ги нямаше вече. Everybody was anxiously waiting to see what happened. Всеки беше нетърпелив да разбере какво става. They took the body out of the airplane. Извадиха тялото от самолета, They put it in the box. сложиха го в кутията, Then they unwrapped her face след това развиха лицето й and they invited the 5 children и поканиха 5 деца to come kiss their mother goodbye. да целунат майка си за довиждане. It really touched my heart. Това наистина докосна сърцето ми. I was glad that I had flown there, Радвах се, that I had flown the airplane there. че бях тогава в самолета. Да, че я бях закарал обратно. Бях довел. I was anxious to leave, Нямах търпение да отлетя. but the Holy Spirit said, stay. Но Святия Дух ми каза, остани, So I stayed. стой. They closed the box, Затвориха кутията and then they took them all the village went to bury the lady. Цялото село отиде да погребе жената. They had a lady pastor in that church. Имаха една жена пастор в тази църква. I went with them. Отидох с тях. And then the lady pastor turned to me and said, would you like to have the funeral? След това жената пасторша се обърна към мен и ми каза, искаш ли ти да поемеш погребението? I didn't expect that. Аз не очаквах това. So I had the funeral. И така аз поех погребението. I told them about death is really a sleep. Казах им, че смъртта наистина е сън. That Jesus considers death only to be sleeping. Че Исус гледа на мъртвите просто като спящи. And for Jesus, waking up a dead person is like waking them up from the sleep. И че за Исус да събуди един мъртъв човек е все едно да го събуди от сън. That we should be faithful to God. Трябва да са верни на Бог. And that someday, И някой ден, through God's power, чрез Божията сила, families can be reunited again. семействата отново ще бъдат заедно. After I finished, След като свърших, they buried the lady, погребаха жената and I started to leave. и аз се готвих да тръгвам. And the village captain came and he said, I need to talk to you. Кмета на селото дойде и ми каза, искам да говоря с теб. Our village has talked together, Ние, селените, говорихме помежду си. and we would like to have you come back in 3 days. Искаме да се върнеш тук отново след 3 дни. We would like to have a meeting with you. Искаме да имаме събрание с теб. So I came back in 3 days. И така се върнах след 3 дни. We met in the village meeting center, a big building. Срещнахме се в сградата за срещи в селото. I sat up front with the village captain. Седнах там с кмета на селото. When we started, he said, Когато започнахме, той каза, this village was founded това село беше основано specifically to get away from Seventh Avenue. специално за да се отърве от адвентистите от седмия ден. For more than 100 years, За повече от 100 години. no Seventh Adventist came to this village. Нито един адвентист от седмия ден не е стъпвал тук. But then you came, Ама след това дойде ти. and we saw the love that you shared with us. И ние видяхме любовта, която ти сподели с нас. We saw how you brought the body back. Видяхме как върна тялото обратно. We heard your words during the funeral service. Чухме думите ти по време на погребалната служба. We have changed our minds. Променихме мнението си. We would like to give you that hill there for your Seventh Adventist church. Искаме да дадем този хълм там на адвентистите от седмия ден. Would you be willing to come build a church here? Ще искаш ли там да направиш църква? The local church pastor is willing to loan you all the chairs from the church so that you can have your meetings. Местния пастор в църквата има желание да ти даде всички столове, за да може там да провеждаш срещи. And then all the village will be allowed to decide И след това на цялото село му беше разрешено да реши if they want to be Seventh Adventist or remain in their church. дали искат да бъдат адвентисти от седмия ден или да се останат в своята църква. So for 6 weeks, И така за 6 седмици, after the church was finished, след като църквата бе завършена, all of the village went to the meetings. всички хора от селото дойдоха на срещите. And then everybody was given a choice. И на всеки беше предоставен избор. Do you want to be a Seventh Adventist or do you want to stay in your Hallelujah church? Адвентист ли искаш да бъдеш или да се останеш в своята църква? 40% of the village decided to be Seventh Adventist. 40% от селените решиха да бъдат адвентисти. And the other 60% returned back to their church. А другите 60 върнахме отново в църквата. And all of that was sponsored by the village. И това беше спонсорирано от селото. All because Всичко of one act of love. поради един акт на любов. That's what God wants to do with all of us.
Това Господ иска да направи чрез всеки един от нас. He wants us to share our love with others, Той иска да споделим Неговата любов с другите, so that God will be honored така че Бог да бъде почетен, and people will get an understanding of God's love through you. а хората да разберат Божията любов чрез вас. But I don't know if you have a problem with love like I do. Но аз не знам дали вие имате проблем с любовта, какъвто аз имам. I'm not very loving sometimes. Не съм много обичащ понякога. Sometimes I'm impatient. Понякога съм нетърпелив. I thought I was a loving person, Мислех си, че съм любящ човек, and the Lord showed me how unloving I am sometimes. но Бог ми показа колко любящ съм понякога. I used to work at the union in Peru for 6 years. Все още работих към Съюза в Перу за 6 години. I came home Прибрах from се work вкъщи от работа, tired every day, изморен всеки ден, се прибирах and I was hungry. и бях гладен. And I asked my wife to prepare supper. Помолих съпругата ми да приготви вечеря. She said, "I'm sorry, Тя каза, съжалявам, I forgot to go shopping today, забравих да пазарувам днес. but I do have something for you. Но имам нещо за теб. One pancake." One pancake. Една палачинка. I said, "That's not enough, Но това въобще не е достатъчно. but that's all I have. Това е всичко, което имам. But don't worry, we'll put a lot of peanut butter on it." Ма не се притеснявай, ще сложим много фъстъчено масло отгоре. Okay. Добре. She fixed up the Приготви pancake, put палачинката, peanut butter, сложи фъстъчено масло. and I had to have prayer. И аз трябваше да се помоля. Thank you, Lord, for the one pancake I have tonight. Благодаря ти, Господи, за тази една палачинка, която имам тази вечер. I wasn't so happy. Не бях много щастлив. And just about the time I was ready to start eating, И точно когато щях да почна да ям, a knock on the door. почука на вратата. My wife went to the door. Съпругата ми отиде до вратата. Leandro, Nancy, how are you? Please come in. Леандро, Нанси, как сте? Влезте. Have you been traveling long? Дълго ли пътувахте? All day long. Цял ден. You must be hungry. Трябва да сте гладни. Yes, please come in. Да, моля ви, влезте. Come. Влезте. And I was thinking to myself, И аз си мисля, how is my wife going to feed them? как съпругата ми смята да ги нахрани? No problem. Няма проблем. We're happy to share what we have. Щастливи сме да споделим това, което имаме. She pulled out 2 plates. Сложи 2 чинии, She came over to my plate. дойде до моята чиния, She cut my pancake into 3 parts. разряза палачинката ми на 3 And she gave one to each of them. и подаде по едно парче на She всеки. said, "I'm sorry, that's all we had, but I'm sure David is happy to share his pancake." Каза, съжалявам, но вярвам, че Дейвид е щастлив да сподели всичко, което имаме с вас. And the Lord showed me that I'm not very unselfish. И Бог ми каза, че аз не съм толкова несебелюбив. Well, if my stomach is full, I can be very nice. Когато стомахът ми е пълен, мога да бъда много мил. But when I'm hungry, Когато съм гладен, that's a different story. това е друга история. So when you're hungry Така, когато сте гладни и изморени and cold, и измръзнали, sometimes we're not very good Christians. понякога не сме много добри християни. So God has to allow us to experience some hardship sometimes И така, понякога на Бог му се налага да ни подложи на трудности, to show us за да ни покаже our weak areas. къде са ни слабите места. Our weak areas is what we need to learn. Нашите слаби места са точно нещата, които имаме да научим. So the Lord has showed me that even though I'm feeling good sometimes, when I'm not feeling good, that's when I need to reflect Christ, and that's when it's hardest. И така, Бог ми показа, че когато не се чувствам добре, това е момента, когато аз трябва да се чувствам добре и да завися напълно от Него. And so Christian Service, the book of Christian Service, И така, книгата Християнска служба, says the first major lesson we need to learn там се казва, първият главен урок, който трябва да научим, is how to distrust ourselves. е как да не се доверяваме на себе си. So I don't trust myself. Така че аз не се доверявам на себе си. When I'm cold, weak and hungry, I don't act like a Christian sometimes. Когато съм гладен, слаб и измръзнал, не се доверявам на себе си. When things go badly, Когато нещата ни вървят добре, it's hard to reflect Christ. трудно е да отразяваш Христос. And a lot of us have some lessons to learn.
И много от нас имаме да научим някои уроци. Sometimes some of the best Christians are those who have suffered the most pain. Понякога най-добрите християни са тези, които са преживяли най-много болка. And if everything goes very, very well for us, А когато всичко върви много, много добре за нас, we don't really know what it's going to be like when things get hard. ние всъщност въобще не осъзнаваме как ще се държим, когато нещата потръгнат на зле.